Аз съм Кристин Димитрова. В последния ми роман "Ще се върна за теб" има много любов, но тя е много различна и отива в грешни посоки. Героят се опитва да върви напред, но преди да се е върнал към това, което наистина се е случило, той някак не може да продължи, защото е сглобен по грешния начин. Много пъти, когато се обичаме, си пречим. Много пъти, когато се обичаме, се тормозим един друг. В крайна сметка книгата се оказва за любовта, защото тя е за любовта към самия себе си. Когато разбереш кой си, ти вече можеш да се приемеш и по-добре и тогава нещата сами ти се случват. Но преди това всичко друго ти се появява под формата на благовидна маска, зад която не знаеш какво лице стои. Може би е добра идея да я размахам тук. Приятно четене!